Едва ли. Ето сега пак започвам. Надявам се този път без провали. И това ще се чуе на записа. Колелото ти се оправи ли съдят? Каза, че се е развалило или щупено. Не се. Какво му стана? Нищо не му е ставало, не е щупено. Нали един път каза, колелото се щупи ми колелото ли? На шега сигурно съм го казал. Когато нали ти се въртеше гумата, Да. Аз съм казал, ще ми щупиш ли колелото? Ще ми щупиш колелото. Не, че си го щупил вече. Let's go get him! Я да видя. Да, записвам. Ето. Дай да видим игра. Бум. даже не видя. Ето, записвам. Ти каза дай да видя игра. Казах дай да видя дали записвам